Здравейте и добре дошли отново в Извън играта. Традицията повелява всяка събота от 18.30 по БНТ 1 да разказваме личните истории на популярни и обичани българи от първо лице. Вижте кого избрах за мой първи гост на старта на нашия седми пореден телевизионен сезон. На 24 септември тя ще навърши 2 по 25. Разказва как изпитанията на живота и съдбата са се наредили така, че на 30 се чувствала по-стара отколкото сега. Години наред вече разнася българския оперен талант по света. Наследила го от майка си, Валери Попова. На вашето внимание, Александрина Пендачанска. Здравейте и добре дошла в Извън играта. Благодаря. Много благодаря, че приехте нашата покана. Започва нашия седми пореден телевизионен сезон. Хубаво число е 7. Да, ами то е подобно на годината. Числото 7, ако се обърнем към нумерологията, по принцип е число, в което трябва всеки да се събере в себе си и да се съсредоточи, да съсредоточи енергията и в самотното осмисляне на живота и на събитията да продължи и нататък. Така че мисля, че е много подходящо и от друга страна пък носи един вътрешен заряд и енергия, който е, ви пожелавам да така в цялост да усетите през този нов сезон. 7 септември. Хайде вие кажете. Аз само ще покажа една снимка. Ето я. На 7 септември родена майка ми, щеше да стане на 75 години и много отдавна си отиде, всъщност вече са 20 години. Каква е историята на тази снимка? Ох, много тази е хубава. Снимка е много весела, защото тук сме двете на Витоша, бяхме някъде около една седмица двете самички на хотел Морени. И беше много хубаво прекарване и тогава за първи път абсолютно съвсем на шега, ето тук съм някъде около 12 годишна и изпях царицата на нощта. Ама така на шега и тя много се радва и каза, ех, какви хубави стъкати, браво, ма може би тогава за първи път и аз съм посмяла и двете сме посмяли да мечтаем за това, което ще бъде моя живот и бъдеще, но с това свързвам това прекарване и с едни чудни разходки из Витоша и беше много, много хубаво, защото освен това много малко време имахме да бъдем самички. Успяхте ли всичко да си кажете? Не. Или нямаше време за това? Не. Ей, всъщност за това ми е най-мъчно, защото и за това се разплаках сега на седми, защото си казах колко мъчно ми е за това колко много неща не успяхме да си кажем, да споделим, колко много неща останаха недоизречени. И колко много съвети аз не можах да получа като майка, защото току-що бях станала майка, когато тя си отиде. И много ми е липсвала винаги за тази помощ, от която съм имала нужда, мамо, какво да правя. И съм се опитвала да си представям какво тя би направила в ситуации с моите деца, какво би ме посъветвала. И всъщност една от водещите посоки, в които тя винаги ме е възпитавала и е вървяла изобщо в живота, е това да приема хората такива, каквито са, да не се опитва да ги променя, да ги приема, да ги обича такива, каквито са, да се научиме и сами себе си. Да приемаме и да обичаме такива, каквито сме и да приемаме и да обичаме хората около нас, такива, каквито са, без да ги съдим. Романа, който вие написахте, Да капо, надявам се да не е единствения за винаги. Надали. Надали ще бъде единствен. Точно така. Да. Писала сте го 6 години, но е така последствие от нейната загуба и преживяванията. Да. Трябваше да надмогна тази болест, трябваше да дам друг завършек. И с писането всъщност имаме тази привилегия да можем да слагаме точката, където ние пожелаем в една история и да си представим финал, какъвто понякога живота не ни дава лукса да приемем.